На всички, днес ще ви представя най-новият MacBook Air с чип M4, 16 ГБ memory, предходните с 8 ГБ, той съм се го поръчал с 512 вътрешна памет, 15 инчов е. За първи път имам досег до него, ще го отворим, ще видим какво има вътре в него. Доста ми е интересно и се вълнувам, така че да го разгледаме какво има вътре в него. И така, време да го отворим. Добре. Така. Така. Поръчал съм го в цвят Sky Blue. Има си кабелче, книжчици, кабел е 2 метра и зарядно, което мисля, че е 35 вата. При Pro серията вече са 60 вата или 65. Сега да го отворим и да го паваме. Зарежда сигурно операционната система и вече сигурно ето. Добре. И вече тук си избираме езика. Това е с мишката. Добре. Има с български. И така в края на видеото ще ви покажа двата лаптопа и да видите каква е разликата. Този е 13 и този е 15 инчовия. В цветовете може да видите каква е разликата. Това е Sky Blue. Това мисля, че е Midnight, така че като усещане са много добре с алуминиевия корпус. И така, ще се виждаме пак. Чао!